Затрудненията в болниците продължават не само заради недостига на средства, а и заради недостига на хора, които работят. Въпреки това, хиляди пациенти очакват помощ, а медиците казват, че системата вече е на предела на силите си. Така ли в Националната кардиологична болница? Говорим с новия и изпълнителен директор Красимир Джинсов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Какво заварихте? От една седмица сте на поста. Как ви изглежда Националната кардиологична болница? Национална кардиологична болница е не просто болница, тя е една институция, една идея, която е вече на 70 години. Тя е институция, която е създала много кадри в здравеопазването в България, които в момента ръководят отделения и клиники из цялата страна, а и в Европа. Тя е институция, която е поставила основите на диагностиката и лечението, на съвременното лечение на сърдечно-съдовите заболявания в България. Днес има много проблеми, като всички болници в страната и не само в страната. Национална кардиологична болница не прави изключение и основният проблем е, както казахте, недостатъчният брой здравни професионалисти. Това е, мога да кажа, не само национален, но и общо европейски проблем. И за решаването му трябва да се обединят сили между институциите и дори, по мое мнение, би трябвало да се постави като акцент на новоизбрания Европейски парламент и Европейска комисия. За България обаче този проблем изглежда някак с много по-голяма острота. Освен това той има много дълго развитие назад в времето и кризата се задълбочава все повече със всеки изминал ден. Mm-hmm. Решението какво е според вас? Откъде да дойдат тези хора? Има ли откъде да ги вземем? Само с заплати ще стане ли? Ще започна отзад напред. Първо, само с заплати не става. Знаете за мотивационната пирамида на Масло. Заплатите или базовите потребности са съвсем на дъното на пирамидата. Хората се мотивират много повече от самоусъвършенстването, от образованието и обучението. Именно и за това ние сме тръгнали в тази посока. И от условията на работа. Да, и от условията на работа, при обстановката в колектива, да няма напрежение, да има добри чувства между хората, които работят заедно. Т.е. когато има един добър дух в колектива, хората са мотивирани да останат в този колектив, независимо от заплащането. Затова и ние в Национална кардиологична болница сме създали една програма за обучение на медицински сестри, която да им помогне в тяхното кариерно развитие. Се надяваме по този начин да ги мотивираме. Надявам се и ние като общество да преоткрием професията на медицинската сестра и въобще на здравните асистенти, тъй като това е една престижна професия, която дълго време беше хулена от обществото, както и лекарската такава професия. И пренебрегвана от държавата, да, в някаква степен. Към момента става все по-атрактивна. Последната кандидат студентска кампания в медицинските университети, конкретно в Пловдив имаше 700 кандидата, като имаше хора на възраст от 18 до 60 години. Въпросът е каква част от тях обаче остава в България, да, после? Това е въпроса и именно тук е мястото на ние като гражданско общество да възродим професията, защото тя става все по-атрактивна, заплащането става по-добро, става все по-разпозната и има мисия. И трябва хората. Доколко обаче по този работи начин може да бъде решен проблема с детската кардиология, която беше изправена пред един много сериозен проблем? И всъщност кажете ми как изглежда детското кардиологично отделение сега? Към момента работим оптимално с наличния ресурс, който имаме. Което какво значи? Означава, че плановата дейност върви, не се отлагат операции заради някакъв проблем с персонала, като осигуряваме и необходимата спешност, когато това е необходимо. Тоест проблема е решен по някакъв начин, защото той придоби някаква сериозна острота. Чрез организация, чрез по-добра организация на наличния ресурс, към момента имаме стабилност, но ние търсим постоянно
дълготрайно решение, което да бъде и устойчиво такова решение, като изграждаме връзки с всички факултети по обществено здраве и се опитваме да привлечем млади хора. Да. Тъй като към момента в цялата страна е за професията медицинска сестра е някак си застаряваш, т.е. има много възрастни хора, които се занимават с нея и искаме да привлечем младите хора, които да обучим и след това да останат в тази институция. Ами, да видим дали ще се получи, защото и вие сам казвате, само с заплати няма да стане. Всъщност, проблема е идентичен ли е в всички болници в страната и може ли да се търси, как да кажа, разлика в изражението му, в зависимост от това дали говорим за болница в голям град или за лечебно заведение в малко населено място? Проблема е общоевропейски, както казахме, навсякъде го има. А според мен в столицата може би са малко по-добре нещата, защото повече хора желаят да работят и да се развиват в столицата. Но пък има по-голяма да. Конкуренция, има повече лечебни заведения, които също се нуждаят от персонал и конкуренцията е по-голяма. Решаването на проблема според вас е по-лесно в София, отколкото в страната, ли? Правилно ли ви разбирам? Не мога да съм конкретен в този отговор, защото, както казахме, в София има повече хора, но пък има и повече лечебни заведения, т.е. по-голяма конкуренция, докато в по-малките населени места, вярно, има по-малко желаещи да работят, но пък имат примерно една структура. И за сметка на това, нали, тук също трябва да кажем, че можем да посочим с вас десетки примери, в които в малките населени места болниците изглеждат в... Даже не знам дали думата отчаиващо не е мека, която да описва това, което става. Как гледате вече като директор на болница на проблема с цените на пътеките и с лимитите? Проблем, който много ваши колеги казват, че изглежда като нерешим. Тук безкрайно много пъти сме говорили по този въпрос. Виждате сега и фармацевтите имат проблем с здравната каса. Изглежда ли всичко това като някаква борба за дъне на улица? Добрата новина е, че лимитите вече отпаднаха. Да, лимити няма. Никога не е късно да се изправим пред познат проблем. Абсолютно е така. По отношение на цените на клиничните пътеки ще се въздържа от коментар върху конкретните цени. Във всяко здравеопазване има проблеми, всяко здравеопазване има своите силни и слаби страни. Мога да кажа, че на европейската карта България е много добре позиционирана. Т.е. здравеопазването ни не е перфектно, но перфектен модел няма, но е много добро. Говорите по отношение на достъпа или по отношение на методите за лечение, които се прилагат? И по отношение на достъпа, и по отношение на методите. Всички знаете колко е лесно да достигне човек до специалист в България и колко е трудно това да се случи в повечето европейски страни. А ние разполагаме с една добра материална база, с съвременно оборудване, работим по последните протоколи, които са по препоръките на всички научни дружества, не само в Европа и в света. Разполагаме с специалисти, които са перфектни и работят на надсредно европейско ниво. Така че от гледна точка на здравеопазване, мисля, че българските пациенти са по-добре от средния европейски да, пациент. Да, по отношение на достъпа със сигурност. Искам малко да разширим темата и да чуя вашето мнение като кардиолог. Какво мислите? Как работи? Имаше ли смисъл? Какъв е ефекта от това, което направи последното редовно правителство по отношение на безплатните лекарства в областта на кардиологията? Само преди няколко дни тук коментирахме в това студио, че изглежда като да има смисъл от това решение, но все пак вашето мнение. Според мен това е една добра първа стъпка, но само по отношение на монотерапията. Знаете, че реално безплатните лекарства са само монопрепарати. Лечението на кардиологичните болести обикновено е комплексно, обикновено изисква доста медикаменти, изисква комбинирани препарати, така че това е една добра първа стъпка, която се надяваме да бъде продължена. В момента под егидата на Дружество на кардиолозите в България, съвместно с другите научни дружества по специалности, като Дружество на електрофизиолозите и Дружество на
интервенционалните кардиолози се разработва един национален план за сърдечно-съдово здраве, който ще предложи именно такива мерки и се надяваме властите да го припознаят, се слушат в този план, защото там мерките ще бъдат структурирани, последователни и логични, а не да се работи на парче. Хубаво е обаче този план, ако бъде прият, да не остане на някое бюро или в някой шкаф, наистина да има реални действия по него, защото много такива примери за какви ли не планове, особено в областта на здравеопазването, могат да бъдат дадени в тази посока. В този план обаче залагате ли темата с профилактиката, защото и с вас сме коментирали много пъти за много високия брой хора с кардиологични проблеми в България, част от които с много ниска профилактика, хора, които твърде късно са диагностицирани. Да, това е така. Именно за това и ние наблягаме много на профилактиката, още от самото име на плана. Той е национален план за сърдечно-съдово здраве, не за лечение. Тоест ние промотираме здравето и искаме да има повече здрави хора, които да нямат нужда от лечение. И има няколко стълба, като първият стълб е именно профилактиката и скрининга, ранното откриване на заболявания и тяхното съвременно лечение, което да бъде достъпно за всички пациенти. И не на последно място, разбира се, рехабилитацията за хората, които все пак са преживели някакъв сърдечно-съдов инцидент, може по-лесно да се интегрират обратно в обществото. Оптимисти ли сте, че този план в условията на тази политическа нестабилност сравнително бързо ще се случи приемането му, обсъждането му, гласуването му? В момента сме все още в процес на изграждане. Имаме подкрепа от много институции. Създали сме сърдечно-съдов алианс, в който членуват над 50 организации. Дори Стопанската камера, болници, всички научни дружества. Пациентски организации. Пациентски организации също. По времето на последното редовно правителство дори имахме подкрепата и на Мария Габриел, така че се надявам в следващите правителства също да получим подкрепа за този национален план. Дано да е така. Финален въпрос. Какво мислите за протеста на фармацевтите и това, че една немалка част от тях искат да се откажат от това да работят с здравната каса и безплатни лекарства? Това със сигурност е в ущърб на пациентите, но вашето мнение като лекар? Аз мисля, че трябва да се намери консенсус, защото от протести никой няма полза. По-скоро трябва организацията на фармацевтите да разговаря с компетентните органи, да се намери решение, което да бъде добро и за пациентите, защото в края на деня пациентите са най-важни и ние и лекари, и медицински сестри, и фармацевти работим за здравето на пациентите. Да. Ми дано да се намери такъв общ диалог, защото ако този протест продължава в този му вид, ми се струва, че резултата няма да е приятен за всички. Благодаря ви за участието. Успех на поста. Това е финала на предаването днес. Останете с нашата програма, за да видите прогнозата за времето и централните новини.